Здравейте и добре дошли в новото видео, в което ще зачекнем темата за газовите оръжия, като ще започнем от това какво представляват. Газсигналните оръжия, наричани за по-кратко газови оръжия, са неогнестрелни оръжия, които са основно предназначени за самозащита и подаване на пиротехнически сигнали. Често се използват в киното, театъра и при обучение по правилно и безопасно боравене с огнестрелни оръжия. Газовите пистолети и револвери се произвеждат по конструктивна схема на вече разработени модели, които стрелят с бойни заряди. Затова при използването им са трудно различими по външен вид. Конструктивно в цевта на газовото оръжие има преграда с намален отвор, която създава нужното обратно налягане при газовете, за да се изхвърли старата гилза и да се презареди оръжието с нов патрон. Цевта се изработва от цинкова отливка, която при опит за незаконна преработка се чупи и не позволява оръжието да бъде подходящо за стрелба с бойни патрони. Така че тези, които мислят да се правят на тарикати, да се откажат. При газовите оръжия имаме два вида боеприпаси – газови и халосни. Халосните патрони съдържат барут, но нямат проектил и винаги са с зелена капачка, по която може да ги познаете. Ето. Те издават силен звук, а огнен факел излиза от дулото на оръжието. Газовите патрони съдържат определен газ, който при натискане на спусъка се разпръсква с висока скорост и нанася различно по вид поражение в зависимост от типа газ, дистанцията и обхванатата област. В повечето случаи са безопасни, като изключим възможното изгаряне със самите газове при непосредствена близост. Има три основни вида газ, като първи от тях е уреорезин капсикум, по-известен като лютив спрей. Този дразнител причинява възпаление на кожата, лигавиците и очите. При контакта с лигавиците на очите веднага предизвиква разширяване на капилярите, което води до временно увреждане на зрението. Когато навлезе в белите дробове, той за кратко пречи на дишането, но не по живото застрашаващ начин. На кожата предизвиква силно усещане за парене, придружено от възпаление. Този вид патрони най-често са с кафяви капачки. Преминаваме към сълзотворния газ, който е няколко вида. Хлорбензал-малонодинитрил или CS е когато дразнещия облак попадне в лицето на човек, той причинява силно парене на очите и сълзение, придружено от конвулсивно затваряне на очите в зависимост от концентрацията. Други ефекти включват задух, тревожност и свиване на гръдния кош. Животните, особено кучетата, проявяват слаба реакция към този тип сълзотворен газ. Този вид патрони се разпознават по това, че има жълти капачки. Друг вид сълзотворен газ е хлорацетофенон или CN, който предизвиква дразнение в очите и обилно сълзотечение, като тези патрони може да се разпознаят по сините им капачки. Сега ще обсъдим момента с необходимите документи за закупуване на газово оръжие, регистрацията му след това и съхранението. Закупуването на газово оръжие се осъществява с предоставяне на лична карта и единствено на място в дадения търговски обект. След получаването на удостоверението за покупката, закупилите газово оръжие са длъжни в 14-дневен срок да уведомят началника на районно управление на МВР по местонахождение на обекта за съхранение или по постоянен адрес. Началникът на съответното районно управление на МВР издава удостоверителен документ за извършеното уведомление, като това се случва в служба КОС или контрол на общоопасните средства. Съхранението и употребата на газовото оръжие трябва да бъдат извършени с пълна отговорност и внимание. Като достъп до вашето лично газово оръжие не трябва да имат други лица и особено деца. Пред българското законодателство е забранено носенето на каквото и да е оръжие открито на обществени места, като това включва и неогнестрелното оръжие и в частност газовото оръжие, така че го имайте предвид. Сега ще обърнем внимание на това какво се случва с продажбата на газови оръжия и защо тя беше спряна от нова година. През 2019 година, когато гласуваните промени в закона за оръжията, боеприпасите, взривните вещества и пиротехническите изделия налагат производителите на газово оръжие да гарантират със сертификат, че спецификациите на газовия пистолет, револвер или пушка да бъдат преработвани така, че да произведат изстрел с куршум или снаряд чрез въздействието на взривно вещество. Този сертификат трябва да удостоверява това, че газовото оръжие наистина не може да бъде преработено в огнестрелно. В момента тече бурното сертифициране на марки и модели газови оръжия, като с излизането на този клип най-вероятно голяма част от тях ще бъдат сертифицирани и ще могат да се продават. След като приключихме с теоретичната част, е време да покажем как се борави с този тип оръжие и да дадем някои основни практически съвети. Нека да започнем с най-базовото, а именно зареждането на оръжието и най-вече безопасното му зареждане. Освобождаваме пълнителя, след което взимаме едно патронче и го зареждаме, като гледаме да е в правилната посока.
възпламенителния капсул трябва да е назад към ударника. Така. След което вкарваме пълнителя. Така, в момента имаме патрон в пълнителя, нямаме патрон в цевта. За да имаме патрон в цевта, това, което трябва да направим е да дръпнем затвора назад. Съответно, специално на този модел предпазителя му отзад. Гледаме без пръста да е на спусъка. Дръпваме, хоп, и виждате, патрона беше вкаран. Така, в момента, за да възпроизведем изстрел, натискаме този предпазител, след което натискаме спусъка. Така, само за да покажем, ще извадим патрона, за да направим някой беля. Ето го патрончето. Така, затвора остава така назад, когато вече в пълнителя патрон няма. Ето както виждате. И така, както само това исках да ви покажа, ето в момента спусъка, след като предпазителя не е натиснат, не може да гръмне. След като го натиснем, вече може да освободим. Ето така. Следващия момент, който е хубаво да застъпим, е избора на боеприпаси. Значи първо това, което трябва да се внимава и да се вземе под внимание, че има боеприпаси за пистолети, ето така, и за револвери. Вижте как те отпред са смачкани по съвсем различен начин. Това е за барабан, поставя се в барабана. Така. Важното най-вече при пистолетите е, че се случва някои определени модели с някои модели патрони да засичат. Съответно, след като си закупите вашето оръжие, пробвайте 2-3 вида най-малко, за да видите с кой работи пистолета най-безпроблемно и да си гърмите след това с тях. Да зачекнем темата и с подаването на пиротехнически сигнали, за което се използват тези ракетки, като има различни видове. Да кажем все пак и как правилно да си изстрелвате и да си възпламенявате ракетките. Във всеки комплект трябва да имате такъв ракетник, в който се слага ракетата, след малко ще покажем. Като ракетника си има, нали, пистолета си има резервоар и си го навивате. Сега в момента ще го навия набързо, само да ви покажа. Като друго нещо, което също ви е необходимо за да изстреляте, за да възпламените по-скоро ракетката, е халостен патрон, който реално извършва това нещо. И друго нещо, което трябва да следите, е как точно слагате ракетката вътре, винаги гледате да е по правилния начин. Ето така, в случая. И сега... Стреляте нагоре, не към камерата. Като за финал на видеото искам да кажа няколко думи за различното качество на пистолетите, като то най-вече се изразява в ресурса като брой изстрели. Обикновено по-евтините пистолети имат сравнително малък наброй изстрели по отношение на това, ако искате да стреляте много, т.е. да стреляте халостни патрони за кеф, по всякакви празници, да стреляте най-различни ракетки, тогава такъв пистолет няма да ви свърши работа. Трябва да вземете нещо една идея по-скъпо, но по-качествено, за да знаете, че примерно 1000, 2, 10 000 изстрела няма да имате проблем да си ги изстреляте. Докато ако идеята на този пистолет е да го ползвате на 100% за самозащита, проучванията показват, че обикновено повечето от тези пистолети дори не се налага да се ползват. Тогава може да вземете и по-евтин вариант, като просто само преди това, както изкоментирахме, трябва да намерите правилния боеприпас, с който знаете, че в съответния момент, ако се наложи, нали, по-добре да не се налага, пистолета ще гръмне и ще се изпълните целта. Това беше всичко от днешното видео. Надяваме се, че ви е по-полезно. Сложете едно палче нагоре, абонирайте се за канала.